Какви са условията за легална работа на българи в Великобритания? Мога ли лесно да си намери работа като самонает? Какви документи ще ни трябват, за да легализирам статута си? Къде да получа информация преди да замина? Помощ. След проверка на паспорта ми на летище Гетуик ме прибраха в една стая. Държаха ме 2 часа без да ми кажат защо. Слава Богу, после ми върнаха документите и ме пуснаха, но цялата ситуация беше много неприятна. Това ни пише в мейла на рубриката 100 въпроса за Европейския съюз наш зрител. Уви, така започва пребиваването в Великобритания след 1 януари на всички наши съграждани, които някога са получили отказ, независимо дали за туристическа или бизнес виза. При такива случаи следва дълга проверка. Ако проблемът е само стар отказ за виза, нещата се решават лесно и човекът може спокойно да влезе в страната. Ако обаче е свързан с някакво провинение на територията на Англия, процедурата е различна. В петък, също отидахме на летището и срещнахме този проблем. Брат ми пристигна, той преди време беше се опитал няколко пъти да дойде с бизнес план, посолството в София беше му отказало и той мина по този път. Спряха го да проверят на летището, да изчистят неговите досие, както се казва, но мина без проблем и сега вече тръгваме по пътя на търсенето на работа. Близо 90% от българите, които работят в Англия, имат така наречения статут на самонаети лица. Това беше, а и след членството ни в Евросъюз остава един от най-лесните начини за легална работа в кралството. Какво е необходимо да направите, ако искате да имате такъв статут? Попитахме Емил, който от години е счетоводител в Лондон и е помогнал на много българи. Като професионалист бих им препоръчал първо да направят своята регистрация в Tax Office или местна данъчна администрация, че възнамеряват да започнат такава дейност. След което наистина да си намерят подходяща работа, защото това ще ги храни, това ще им дава поминък и чак по-късно да се обърнат към професионален счетоводител, за да им помогне да се извадят National Insurance номер. Атанас е минал по този път в Англия от 7 години. Има жена и дете, работи като електротехник. Сега иска да помогне и на брат си да започне като самонает. До някъде съм наясно, че трябва първо да се регистрирам, да си отворя сметка. Почне да търси работа като самонает, да се пусне реклами в локални вестници или в листовки се правят, се пускат по къщи, търсят строителни работници. Постоянно строи се в Лондон доста. Това ще е начинът основния. Работата в строителството дава хляб на много българи в Лондон и околностите. За съжаление обаче тя не осигурява постоянен доход, защото днес можеш да имаш договор, но след месец не. Голям късмет. Това е ключовата дума за намирането на постоянна работа. Така твърдят Марин, Стоян и Милен. Пръв със студентска бригада в Англия отива Марин. Решава да рискува и остава. И така започна се от тогава. Почна се работа, следваща работа и в един прекрасен момент, поради да кажем случайност, късмет, попаднах в доста добра компания. Компания за произвеждане на реклами, с която занимаваме до ден днешен с моите приятели. Преди 5 години и половина Марин помага на Милен да започне работа като самонает в същата компания, а преди 3 към тях се присъединява и Стоян. От първия ден в тази страна работя като самонает. В началото беше доста трудно, работил съм какво ли не, докато не се запознах с Марин и после започнахме заедно да работим в тази компания за реклами. Работата ни е интересна, отговорна, доволни сме, не се оплакваме. Ние произвеждаме реклами, правиме бордове за компаниите за недвижими имоти. Компанията, в която тримата се водят самонаети, е най-голямата в бранша за цял Лондон. Затова внимаваме много и се стремиме и сме се доказали вече, всичките ни уважават в тази компания, която работим и гледат с много добро око на нас, българите. От нашия екип Марин, Стоян и Милен научиха добрата новина, че ако продължат до края на 2007 легалната си работа като самонаети, от януари до година ще получат правото на неограничен достъп до британския трудов пазар. Трудовото законодателство на кралството въведе тази промяна буквално преди дни. До тогава се знаеше, че това право ще получат само тези, които имат пълни 5 години работа.
За да работиш като самонает, малко или много си ограничен. Не можеш да отидеш да работиш като самонает навсякъде. Има няколко сфери, строежи, шофьори, такива професии, които, нали, в смисъл може да си започнеш малък собствен бизнес. Неограниченият достъп до пазара на труда ще даде възможност на сънародниците ни да кандидатстват за всички обявени свободни работни места на територията на Англия. За тази новина и всичко свързано с изискванията на британското трудово законодателство след 1 януари, желаящите могат да се информират на страницата на Международната организация по миграция. От началото на годината тя работи по проект, финансиран от вътрешното и външно министерство на кралството и предоставя информационни услуги и консултации на български граждани, които имат желание да работят в Великобритания. Програмата включва създаването на една специализирана веб страница, в която е систематизирана цялата информация относно различните видове категории труд, относно регулацията на пазара на труда в Великобритания. Към кампанията открита и гореща телефонна линия, която работи всеки ден без събота и неделя от 8 до 20 часа. До сега преминалите специален курс на обучение млади хора, които работят на телефоните, са отговорили на повече от 2000 обаждания. Ние имаме възможност, ако не знам отговора на някои от въпросите, и те са много специфични, тъй като всеки един въпрос касае конкретен казус, има възможност с директна връзка с съответния отдел в Великобритания, който отговаря за тази политика, да зададем този въпрос от името на клиента, който се обадил, и да получим най-авторитетния и верен отговор от тях. Освен тази кампания, на такива въпроси отговаря още един специален сайт. Създал го преди 2 години един от героите на нашия разказ – Атанас. Хората задават въпроси, други, които са с повече опит и с повече познания и отговарят. И така се заформят много интересни дискусии, било и за живота в Англия, дори и по проблеми в България хората дават мнение. Още информация може да се получи и на сайта на Британското вътрешно министерство, по-известно като Home Office. И след 1 януари се запазва правото на нашите студенти в Англия да работят по 20 часа седмично. Какво точно работиш? Работя преводач за английската здравна каса. Превеждам от български на английски, от английски на български. Най-често за българи пациенти, които имат нужда от преводач, когато посещават лекар или си правят изследвания. И също така като частен учител по математика и английски на деца между 11 и 15 години. За високо квалифицираните кадри пък пътят минава през съответните британски професионални организации. Що се отнася до всички други, остава надеждата, че наложената ни от кралството едногодишна рестрикция за пазара на труда ще бъде преразгледана още през лятото, както лично премиерът Тони Блеер обеща на българския си колега при срещата им наскоро в Лондон.